अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी बाज़ कुतुब में अपने मसीह व मेहदी होने Masihi का Maud al-Islam ऐलान करते обещание हुए Месия в своето няколко हक की तलाश книги करने वाले и когато е претендирали в своето книги, че аз съм और обещание अवाम नास को Месия и Махди, इस तरह भी तवज्जो दिलाई है тези хора, които कि са बिला търсили वजह истина, तकफीर के फतवे लगाने духовни या अवाम नास водачи को и बगैर са सोचे समझे обръщали внимание на обикновен народ, उलमा के पीछे चलने के че बजाय без причина да не казвате, अल्लाह ताला да не से отказвате и मांगनी चाहिए। обикновен народ без да लेकिन शर्त ये мисли, है да не कि खाली върви ज़हन зад духовни अल्लाह ताला के водачи. हुजूर दुआ करें। От यकीनन Аллах Таала अल्लाह ताला трябва да रहनुमाई търсите помощ, но फरमाएगा। условието това е, रसूल ने че ये किताब да има निशाने आसमानी без में да мислите нещо, ये да तरीक़ има बताया है। чисто намерение нисул и करके тогава да търсите помощта रात от को Аллах दो Таала, रकअत тогава नमाज पढ़ो। наистина Аллах Таала ще पहली помогне रकअत на में вас. И सूरह Хазрат यासीन Масия पढ़े। Мауд алейхиссалам обещание दूसरी रकअत Месия, में нишане Асмани, една 21 книга मरतबा има. सूरह इखलास पढ़े। Той е писале, फिर че बाद когато इसके пълна, 300 когато मरतबा истинска прошка दुरूद शरीफ और търсите, 300 тогава मरतबा вечер इस्तिग़फ़ार две ръкът намаз да правите. Първия अल्लाह ताला ръкът से сура मदद चाहें Ясин и втория ръкът पोशीदा बातों को जानता है। 21 път сура इस शख्स के Ихлас बारे में да правите. След това फिर दोबारा अपने 300 пъти तकलीफ फरमाइए астагфар и друг шриф कि अपने да नफ्स से четете खाली и होकर да ये търсите इस्तिखारा करना после चाहते हैं। помощта от Аллах Таала. लेकिन अब И तो тогава बहुत बड़ी Аллах परीक्षा Таала, है। който скритите इस पर неща अमल ही कोई знае नहीं करता और खासतौर पर и उलमा तो невидимите बिल्कुल नहीं कर неща, सकते। да търсите от Аллах Таала, че ти знаеш скритите неща и हमें फरमाया тайните. कि अगर Открий пред мене दिल всичките बुग़्ज़ से тайни भरा हो и после пак на और нас е बदज़नी дале गालिब हो съвет, че чисто फिर сърце да правите खयालात истихара नहीं намаз. लोग बात कह देते हैं Това е हम बहुत много दुआ करते हैं силно हमें तो условие. कोई सच्चाई Никой नहीं नजर आई। не изпълнява това условие, най-вече फरमाया कि अगर ходите दिल में कीना или भरा हुआ है, духовни बुग़्ज़ водачи, भरा हुआ है, които лоши духовни फिर водачи शैतान ने имате, रहनुमाई не करनी तो खुदा изпълняват. ताला रहनुमाई नहीं करता। Обещание Месия, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, तरह ако в сърцето има उलमा омраза फुक़हा को भी и в сърцето има खास तौर पर съмнение, किताबुल बरिया में тогава само и само मुखातिब होकर अल्लाह ताला से дяволски мисли ще मदद идват चाहने की и तकलीफ някои хора казват, ние много молиме, но ние लेकिन не разбрахме никаква истина. बुग़्ज़ से भरे Хазрат हुए Масия उलमा Мауд алейхиссалам обещание Месия е इस казали, तकलीफ पर че ако в сърцето कभी да नहीं има करते омраза и съмнение, тогава дявол ще और ви अवाम नास को води, भी Аллах Таала няма да ви अपने साथ डुबोए। води.
така също тези, които ходжи или духовни водачи, най-важно Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали в своите книги, че вие трябва да обръщате внимание към това условие, но тези хора, които ходжи и духовни водачи, в сърцето има само омраза и съмнение, те никога не изпълняват това условие, никога не молят и на обикновен народ после зад тях върви и те потъват заедно в заблуждение. И все пак има някои добри души, които изпълняват това рецепта на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и те са търсили помощта от Аллах Таала и наистина Аллах Таала е помогнал на тях и дали истински знаци и има много бети, които Аллах Таала е помогнал на тях и те са правили беет. В нашия време, днешно време, Аллах Таала на обещания Месия иска да доказва на негово истина, че той е обещания Месия и иска да Аллах Таала помага на тези хора, които са сериозни в да търсят истина и правия път. Сега аз няколко случки ще ви разказвам на тези хора, които са търсили истинския път, правия път. От Табшир един рапорт от арабска организация, един рапорт, че Хаварул Мубашир, който арабското предаване има, чрез МЧА, един от египтяни приятел, Абу Бакър, Мохаммад Бакър, е обаждали по телефон и е казали, че аз на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, както той е казали, същия начин аз съм правил дуа и молитва и стахара и когато аз съм молил, същия вечер аз съм гледал в сън, че един близък селфи, той маха с ръце и с пръст, но моето думи не аз слушам, аз махам с ръце и на втория ден аз пак същия начин съм молил и също съм молил това, че о, моя повелител, покажи ми ясния знак, че да разбера, значи пак аз съм гледал същия сън, че аз пред същия роднина близък съм стоя и 3 пъти с ръце посоча и казвам, че кълня се в името на Аллах, на великия Аллах, че истинския джамат е джамат Ахмедия и после той е казал, че Аллах ми е дал възможност, че аз да ставам Ахмеди. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че само един ден няма да молите и да отказвате, 2-3 седмици да продължавате и ако е повече нужда има, да търсите подкрепа и помощ от Аллах Таала. Наистина Аллах Таала един ден ще ви показва правия път на нашия един от Америка проповедник, мисионер Мураби е казали преди 20-30 години преди. Той е дошъл в Америка и околна среда е било християнска и той е приел християнския вяра. Един мусулманин е пак е проповядвал и той пак е обърнал внимание към ислама. Той е казал, този човек е срещнал с един приятел и той идвал в нашия джамия, в Ахмеди джамия. Той на него е обяснил за Ахмедия джамат, за учението на джамат Ахмедия и е дал съвет на него това, че той да търси помощта от Аллах Таала и да моли същия начин. Дуа и истихара да прави. Е показали, както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали на него. Значи той е същия начин е молиле и в сън не гледале обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и следващия ден
той отишъл на други мусулмани джамията на други мусулмани. Там дошъл един шейх, арабски човек, и той шейх казале дайте въпроси, и Абдусалим Сахеб станале и казале чрез Коран и чрез хадис, това е времето на обещания Месия, че той трябва да идва. Значи аз съм молил, че Аллах покажи ми истина, че дошъл ли е обещания Месия. Ако е дошъл, тогава кой е той и къде е? Тогава той казале, че в сън аз съм гледал обещания Месия, Хазрат Мирза Гулам Ахмад Сахеб Кадияни, и този шейх казале, това е дяволския сън и няма нищо истина в този сън. Ти многократно да правиш, да рецитираш Друд шериф и прошка да търси, той пак е молиле, продължавале, и той пак е гледале Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, пак е отишале при шейх и пак е говориле със същия сън, и той казале, това е дяволския сън. Абдусами Сахеб е казале, че вечер аз многократно чета аз Аузубилла и после рецитирам Друд шериф Аллахума барик Аллахума саллила, и такъв начин аз моля, че как е възможно Аллах не ми дава отговор, само дявол ми дава отговор. Това е много чудно. И в джамия тези хора всички са говорили, шум имаше и са казали, извадете на него вънка, той е неверник, той е мръсник, той е долен. И така също от жените също имаше шум, че извадете на него, той е неверник, извадете на него. От жените, от мъжете имаше шум. И той казва, аз съм излезнал от джамия, и така той цялата случка е разказали на нашия мисионер, нашия мураби, и казали, вече Аллах ми е дале знак, че когато при шейх съм отишъл, той нямаше никакъв отговор, само той говориле обидните думи, значи той приеле джамат Ахмадия и правиле беет. Когато той правиле беет, същия ден Хазрат Масия Мауд алейхиссалам в цялото тяло той гледале, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е пред него и дале поздрав на него, и той радвале, той казале, че такъв начин аз съм правил поздрав с ръцето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Значи тези хора преди 120 години те са хора шейхи и ходжи и лоши духовни водачи, така също те на обикновени хора, на публика също те отдалечават от религия. Днес също Хазрат Масия Мауд алейхиссалам тези думи с цялото величие избъдват. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че аз гледам и вие също гледате, че тези хора, които наричат на нас неверници, вече не съществуват. Аллах Таала ми е дале живот и Аллах Таала увеличиле моя джамат, която е джамат на Аллах джамат. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, сега не е между нас, но Хазрат Масия Мауд алейхиссалам джамат как да расте и как успеха има и как негови слуги влизат в джамат, това е жив доказателство пред тези хора, които наричат на нас неверници. После от Индонезия един главен председател Мир Сахеб е писале, че джамат Ахмадия Сианджор, той е член на този джамат, той е 2006 година той е получил учението на джамат Ахмадия. Негова най-любимата книга е била на обещания Месия, Маркатул Ара и философия на Ислама. Много пъти той е чел тази книга и той е казале, че след това аз пак колебаех как да приемам Ахмадия джамат. Един ден съм казал, че да търся прошка от Аллах Таала и да правам намаза и истихара, значи постоянно е молиле. И февруари 2008 година той е в сън
едно изречение на арабски език слушале, който превод означава, че ако ти искаш да отиваш там, тогава първо трябва да бъдеш силен. Здрави стъпки трябва да имаш. И тогава той още един сън е слушале, че той е казале в сън е, че 40 дни постоянно да постиш. И в тези пости 19-тия вечер и 21-я вечер той е гледале един сън, че един човек в бяли дрехи е повториле тези думи: ашхаду ан ла илаха илlallah ва ашхаду анна Мухаммада Расулулlah. Ахмедия джамаат е истинския джамаат и наистина ти ще получиш Лейлатул Кадър, великата вечер. Хазрат Мирза Гулам Ахмед е истинския обещания Месия. Той казале: този сън многократно съм гледал и накрая 2008 година с цялото семейство аз съм влезнал в джамаат Ахмедия. И така той е посрещнале после много трудности и много проблеми, но слава на Аллах Таала, всичките трудности той с цялото търпение е търпиле. От Канада главен председател Амир Сахаб е писале: Сент Томас, един човек, жител от това място, Робинсън, той е много желание, силен християнин и бавно отказале, отъкчавале от християнството и молиле, че: Аллах, покажи ми правия път. И казале един човек, така е молиле много постоянно, че ако Аллах съществува, тогава трябва да ми показваш правия път. Сутрин той е гледале, че в неговия имейл бокс, в брошура на джамаат Ахмедия има, той връзка е правиле с джамаат Ахмедия и 2000 година той е приеле джамаат Ахмедия и джума, когато той е изкъпале, тогава той чувствале, че всичките грехове са паднали от него и той е станале чист новороден човек, значи без грех човек. Тези хора, които има добри души, хора на Аллах, те не търсят много доказателства, защото достатъчно е за тях помощта на Аллах Таала, както Аллах Таала знамение показва, те приемат. Само и само една брошура е гледале в своя имейл бокс и приеле джамаат Ахмедия от Казахстан. Нашия един мураби, един учител, Муфти Сахаб е писале, че Гулсизъм Айна Кима Сахиба 2010 година е приела Ахмедия джамаат, преди тя вярваше на суфиизъм. Първото въпрос на нея беше за Хазрат Иса алейхиссалам, за Исус Христос. Тя за Исус Христос и за имам Мехди слушала и много очудила. Тя казвала, че преди 4 години да влиза в джамаат Ахмедия, тя е сънувала един сън, че някой на арабски език е писале нещо, който тя не може да чете, значи на нея са тълкували или превод са казали, че имам Мехди е между вас, значи обещание Месия е между вас. След 2 седмици тя е годишно събрание Джалса Салана Германия е гледала на телевизия и е гледала как Хазур е дале речта на телевизия. Тя е много чувствала това нещо и тя казвала, че в сън съм гледала, че имам Мехди е дошъл и съм слушала за имам Мехди, за обещание Месия и после аз съм приела джамаат Ахмедия. От Сера Леон държава. Нашия един мисионер мураби е писале Мендома село, доктор Таму Сахеб мисионер и Муаллам Мустафа Сахеб, трима души са тръгнали за проповед и
Когато те са проповядвали, след това те са търсили помощта от Аллах Таала и Хади Мустафа там са показали, че как да прави дуа и истихара, как да търсиш помощта от Аллах Таала, как Аллах Таала ще ти показва. И този човек Мустафа, който още не е станал Ахмеди, след намаз, сутрешна намаз, той казва: кълня в името на Аллах, че Аллах Таала ми е дал знак. Той е казал, че вечерта аз съм сънувал сън, че той иска да отива на града от село. Те казват, Аллах Таала на те казват, че ходжите, че ние сме много напреднали, вие не разбирате, но Аллах Таала на кого иска да дава правия път, едно малко нещо знак Аллах Таала показва и чрез едно малко доказателство, който хора има разум, който разбират от Аллах Таала. Той казва: аз съм сънувал, че искам да отивам с колело на града, но много багажи има, тъгувам, че как да стигна с колело на града. И един човек е казал, че твоя брат Сале, който е нашия учител, той ти е викал и да отиваш, идвай с нас с кола. Когато съм обърнал отзад, тогава моя брат Сале, който е Ахмеди, една много красива челма има на негова глава и той казва: идвай с мене, с нашия кола, и тогава аз съм разбрал, че всичките трудности ще бъдат решени чрез Ахмедия джамаат. И той е казал, че след сън той е ставал и отишъл при джамаат Ахмедия и казал: приемете моя бед. От Дамаск Ясър Бурхан, един приятел и един мурабби, той е казал, че моя братовчет съм слушал за джамаат Ахмедия и когато съм слушал, веднага в моето сърце разбрах, че това е истина и веднага съм съгласил, че бед да правам. Същия ден аз съм правил 2 ракат намази и съм молил, че о Аллах, открито да ми показваш истина и след това дай ми възможност, че да приемам това истина. И съм казал, че аз съм един неграмотен човек. Аз съм гледал в сън, че някой моя ръка е хванала и дърпа на мене и много съм вървил с него и съм питал, че къде върва с теб, къде ще отиваме. И той казва: след няколко време ти сам ще гледат. Значи аз съм гледал пламците на огън и много хора съм гледал и съм оплашил и съм опуснал негова ръка и тогава от небето слиза светлина и когато съм гледал на светлина и съм казал на този човек, че аз сега няма да върва с теб, защото аз съм срещнал светлина и тогава Аллах Таала ми е показал правия път. Алхамдулилlah, аз съм влезнал в джамаат Ахмедия вече. Госпожа Рана Мохаммад Алвайна от Урдан, тя казва, че съм разбрала за джамаат чрез моя съпруг. Той е от 3 години е гледал Ахмедия, ахмедийското предаване и е правил бед. И след това, когато той е приел, аз гледах, че моя съпруга има голяма промяна. Той как правише намаз, той как правише дуа. Това е съвсем било промена в моя съпруг. И той постоянно говорише добрите неща и на мен ми казваше, че тези книги да четеш, тук пише за обещания Месия. На първо той ми е дал философия на ислама, който аз съм много харесала. После на арабските книги съм чела и съм харесала много и тогава аз съм молила на Аллах, че о Аллах, покажи ми правия път, значи много са неща съм сънувала. От тези са неща, един сън е това.
Kazale će, ja sam gledala će moja supruga različni svetove, ima Rozi i to je od Rozi ima една planina, но аз съм много доле и гледам на него, че той какво красиво място стои и аз желая, че да бъда с него. Значи аз съм качила на тази планина, който е с рози различни светове и всекъде гледам много красиви светя и като красиви градини, когато съм изморила. И тогава много красиви светя, и които са правени от светя, са правени гърнета и от гърне аз пия вода и никога не съм пила такова вкусна вода. И след това тя е казала, че каквото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писали в своите книги, обещание Месия, това е истина и прекрасното учение на Ислама. Значи аз съм казала на моя съпруг, че аз искам да правам бейт, искам да ставам Ахмади. От Алджазайр една жена, една госпожа, тя казала, че много съм гледала на МТА и така съм молила на Аллах Таала и съм сънувала пак, че аз съм влезнала в една много голяма джамаат, един много голям джамаат, където, който води халифатул Масих Амас, петия халиф с своето облекло. И той показва към една стая, където врати са отворени. И в стаите има много светлина, нур има. И така 2010 година тя е писала своя бейт чрез писмо и е чакала, че да има отговор. Същия вечер тя гледа, че в една рамка има и в рамката има моето лице и в лицето ми има много силна светлина. Аз никога не съм гледала толкова красиво лице на моето. Изведнъж изчезнало е снимката ми и после гледам, че като дете съм аз и много красива снимка, че много съм радвала. Изведнъж съм гледала на лява страна и тогава моя един асистент е бил и той е казал, че вижте как има действие на Джамаат Ахмадия в мен, как личи Джамаат Ахмадия в мен. इसलिए बैत करना चाहती हूँ। उसके बाद ख्वाब में ही बैत कर ली। बेदार होने के बाद Muhammad Yahya Sahib от Алджазайр казал, че преди няколко месеци съм станал Ахмади и това е от моя син. Той е различни канали гледа и той е намерил МТА и от МТА имаше предаване арабско Хаварул Мубашир и той е гледал няколко арабско предавания от МТА и обаждал няколко телефони и е челе от вебсайт и когато гледал, че нищо няма против шариат и когато слушали много силни доказателства, тогава бяхте правили. Но аз, бащата казва, че аз съм молил преди и съм казал, че на този човек, който на себе си нарича обещание Месия, покажи истина. И съм сънувал, че няколко хора са в един къща и има много силна буря и хващат едно перде, който външно перде има на веранда, но тези хора не може да хващат това перде и пердето лети в въздух. И тези хора са вече без перде и всичко личи на стаята, че какво има, всичките неща личи. Тогава аз гледам, че едно силно земетресение има. Тогава аз съм оплашил и съм силен глас, съм казал Ашаду ла илаха иллаллаху и 3 пъти от сърце съм повторил и след това е станало спокойно и тогава съм слушал от муазин
призив за молитва и за азан. И тогава, когато съм събудил, моите очите от страх от Аллах Таала са плакали и имаше сълзи в очите. И когато съм събудил, въобще нямаше никакъв страх. И така съм приел джамат Ахмадия. Той казал, че от това личи, че Хазрат Мирза Гулам Ахмад е истинския обещания Месия и той е на истинския слуга на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, който дава който изважда от хора от тъмнина към светлина. Тахир Хани Сахеб е писал, че преди няколко време от Либнан един човек е правил бейт. Той на своя сестра Ясин е проповядвала, но тя не харесвала. Но тя не харесала и е решила след няколко време, тя е сънувала. Тя е казала, че събота след обедна молитва, когато съм правила, тогава съм молила много време, че Аллах покажи ми истина преди да спие. Аз съм чела живота на обещания Месия и това време нямаше толкова силен враг на джамат Ахмадия и тя е спала с четене на Хазрат Масих Мауд алейхи салам книга. И тя е сънувала, че много хора са, тя е между много хора и Хазур е питале от нея, че искаш да правиш бейт и тя е в сън не правила бейт и когато е събудила и тя е разбрала, че сън е повече от истина и от много ясен сън е било и тя е станала Ахмади. Мухаммад Яхя Сахеб Али Сахеб от Йемен, той е писал, че аз за да разбера истината на обещания Месия и съм правил намаза истихара и съм сънувал, че той на Каба, врата на Каба е близо до едно дърво, който има зелени колони, той е високо някъде до 2 метър и той чете някаква книга и след това аз съм събудил, но аз не помня думите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. След това няколко дни аз съм пак сънувал, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам в Каба речта дава и след това пак съм събудил и след това аз съм, когато говорих за джамаат и хора са подигравали с мен и казали, че ти си луд, ти си ненормален, някои са обидали с сериозен начин, някои са отказали да говорят с мен, но са постоянно са подигравали. Това е стария навик на хора, който Аллах Таала е говорил в Коран Карим, че с вярващите хора подиграват, значи аз съм правил бейт и съм станал Ахмади. बात की दावत देता हूँ कि उस जमात को कबूल कर लें। Мукаррам Абдул Каид Ахмед Сахеб от Германия е писал, че от 2 години гледам МТА и всички отговори съм получил, който отговори, освен джамат Ахмадия, никой не ми е дале. Първи път на МТА съм гледал снимка на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че този човек не може да бъде лъжлив човек и след това съм гледал много истински сънища. Няколко пиша. Той е казал, че един път аз съм гледал сън, че Хазрат Израил, ангел Израил ми казва, че вече живот ти свърши. И после ми е водили едно много прекрасно място, където хора са били с бяли дрехи и бяли челми. Тогава Израил е слагал ръката на моя челото и е челе сурат Фатия и Друшриф. И тогава аз съм влезнал в безсъзнание. И тогава това всичко е станало в сън и после аз съм събудил. След тълкованието това има, че след представа на джамат Ахмадия,
моето пътешествие е едно чисто и духовно пътешествие почнало. Гледал съм на Антихрист в сън, който с бастун ходи. И аз съм вървил съм напред и съм чупил на неговия врат и съм тълкувал този сън. В сън съм тълкувал, че чрез вяра на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам никой не може да вреди на моя вяра. Той е казал, че в сън съм гледал Исус Христос, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че той е гръб правиле към мен. Това означава, че вече негово време свърши. И след това съм гледал Хазрат Мухаммад саллаллаху, че той седи и ние гледаме него прекрасното лице, където има много светлина и съм събудил. Един път съм гледал на третия халиф след обещания Месия и когато съм срещнал и съм селунал неговото ръце, и той е прегърнал мен и с радост е казал, идвай да праваме намаз, и ние сме заедно сме правили намаз. След това той е правил бейт. От Нигерия, нашия мисионер, нашия мурабби Надим Сайб е писал, че Бени Стат един учител, ние сме правили връзка, на него сме дали литература на джамаат. Той е интересувал и той е в джамаат, главния център е дошъл Абуджа и много въпроси и отговори са поделили и още търсили арабския литература. И след това няколко време имам Сахаб е казал, че аз съм вече нямам колебание и съм сънувал, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е говорил с много хора в Нигерия и аз превеждам на неговите думи и книга. След свършване на речта на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е подарили на мен 2 химикали, една книга. Сега аз съм доволен, че аз от сърце съм приел джамаат Ахмадия, значи той е от хафза език писали, превеждали една книга и сам е писали една книга и е казали, че аз съм чел на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам книгите, където Хазрат Масия Мауд алейхиссалам аз вярвам, че обещания Месия е същия обещания Месия, който Хазрат Мухаммад саллаллаху и Аллах Таала е казали, значи аз влизам в джамаат Ахмадия. И казали аз на другите духовни водачи също кана към джамаат Ахмадия, че да разберат това прекрасното учение на Ислама чрез джамаат Ахмадия. Имам Сахаб също това е писали, че той на различни книги на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е почвал да превеждал на своя език и писали, че един сън съм сънувал, че един човек с бяли дрехи е казал, че първо трябва да Хазрат Масия Мауд алейхиссалам казвал, че аз съм обещания Месия. Исус в Индия е моя книга и това почваш да превеждаш първо на своя книга. Значи аз съм почнал да превеждам тази книга, която скоро ще бъде готово на нашия език. Той е казал, много ученици има и на джамаат Ахмадия в Индонезия. Тя е била много малка и дете, момиче, но няколко пъти е срещнала с обещания Месия. Тя не знаеше, че обещания Месия кой е. И тя е влезнала в един план, но тя не може да намери обещания Месия. 2007 година в май месец на негови нови кумши са поканили на него за вечера.
той е биле на нашия мисионер. Когато това момиче, който вече е пораснала, тя е отишла, тя е търперила, когато влезнале на Ахмеди човек дом, който е биле мисионер. Там работише МТА, гледаха МТА и на четвъртия халифа, зад халифатур Масих Рабе, предаване имаше. Тя е казала, че в сън аз съм сънувал същия човек постоянно. Значи 2007 година, май месец, тя е правила бед. В Англия और तस्वीर में वही वजूद देखा जो उन्हें ख्वाब में दिखाया गया था। इस तस्वीर के बारे में पूछा तो що Бог Сахеб няколко години преди е правиле бед. Сега и той е главен председател. Той е казал, че от исламска религия аз мразех. Въобще нямаше никаква интерес на джамаат с религия. Преди да ставам Ахмеди, 2 месеца преди съм сънувал, че какво гледам в сън, че моя голямия брат Хуррам ми е казал, че аз от Аллах съм изпратен пророк, вярвай на мен. И аз вярвам в сън и после той казва, че вие всички ще отивате в рая, но да влизате в рая, тогава да жертвате от богатство, част от богатството. И така се освободих. След 2 години той е станал Ахмеди и на книга на Хазрат Масих Мауд Ислам завещание Ал-Васият е биле на неговия език е преведено и така той е правиле завещание. И преди 2 години, който е гледале сън, той е днес е избъднале, че той да харчете в името на Аллах Таала. Завещание е едно план от Аллах Таала, който той е сънувале преди да стане Ахмеди и той е избъднало неговия сън след завещанието. Абдул Кадер Сахеб от Алджазайр е казал, че 2004 година Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям с 2 различен начин е гледал. Едно, че когато той е бил стар, едно, когато е бил 45 години, дълга брада има и челма има на глава. И 2006 година пак съм гледал на Хазрат Масих Мауд Ислам, пак двете образи. Хазрат Масих Мауд Хазрат Мухаммад саллалаху лицето е биле бяло и много светлина. И той казале, че радвай, че това е пророк на Аллах. И след малко време аз съм гледал на телевизия и същото лице съм гледал, който в сън съм гледал. След това аз постоянно съм седнал в къщи и съм гледал на МТА предаване редовно. Мир Сахеб е писале Диди ке Гангала, Логомаши град, той е биле християнин. Няколко месеца на него проповядвахме, но той не искаше да приеме. Един ден той гледа, един вечер той е сънувале, че много голями хищници има. Те около него са и той нищо не може друго да мисли, но той Аллах е казал, духа ле към животните и това дошъл той е в главен център. И тези хора, които са били в център и казали, че кълна се в името на Аллах, че исламска религия, истинска религия, джамаат Ахмедия, истинския джамаат, че той е духале в името на Аллах към животните и не са били вредни за него. И сега той е свързан с много силен начин на джамаат и активен член. Преди 3 години той е казал, че съм преди 3 години от бед, аз съм гледал, че как нападение от поповете и как обиждат на Хазрат Мухаммад саллалаху, но аз не знаех как да давам отговор, как да затворям техните усти. Това комплекс вътре ми жадеше и
Аз съм бил писател, затова съзнаех за исламска религия много, но аз не знаех, че един мусулманин как може да дава отговор на тези неща, които християни обвиняват, но когато чрез интернет аз съм следвал, тогава съм разбрал, че всичките предишните тълкования и предишните имами не са дали отговор на това. И изведнъж после Мукаррам Мустафа Садък Сахиб книга Аджибаил Иман съм срещнал и аз исках да разбера тогава вебсайт на Джамат-е Ахмадия и за МТА съм разбрал, когато още почна да следвам. Тогава съм гледал на МТА предаване, тогава съм разбрал, че тези неща, които отговор има, това не са от човешкия сила. Значи 2 години аз редовно съм изследвал и какво съм намерил? Аз намерих истинския Коран и той е сънувален, че имам Мехди е хванал моя ръка и едно място сме стигнали, където Хани Сахеб, Убайда Сахеб и тези хора, които на арабско предаване дават, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал си дни с тях и така Аллах ми е отворил сърцето и съм станал Ахмеди. Една жена, Сафте Ода Сахеб, 2007 година е приела. Тя казва, че Рамазан месец, последните дни, аз съм сънувала, че 2 части имам живот, като шах е много трудно и някой е казал, че на средата всичко ще бъде променено, когато на втория част отивам и гледам като една поляна, където много зелено има и слънце блести. И някой ми казва, че това е Индия, Бхарат, и там гледам един замък, но на мен не ми позволява, че да отивам. Казва, че ако трябва да отиваш, трябва да вършиш нещо и тогава може да позволят след 3-4 седмици един имам, който не е бил Ахмеди, но той учише от Джамат-е Ахмадия, един проповедник. Той е срещнал с него от Тахир Хаят Сахеб тя отишла. Там те са представили на Джамат-е Ахмадия учение. Тя е много очудвала и тя е казала, че имам Мехди е дошъл в Индия и това слънцето, който блестише, това съм гледала вИндия и поланите в Индия. И след това тя е приела Ахмадия Джамат. Няколко случки, от много случките съм избрал. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия е казал, че сега е дошло време, че да показва цялото величие и красота на ислама. За този цел съм дошъл. Мусулманите трябва тези, които светлини и тези, които блага и беркети слизат от небето, да оценяват и да бъдат благодарни на Аллах Таала, че Аллах Таала чрез своите обещания това, когато имаме проблем, Аллах Таала е дал победа, но ако няма да оценявате тези блага и това беркети, Аллах въобще няма да интересува за вас. Аллах Таала иска да върши своето дело, но със съжаляваме за тях. Аллах Таала да отвори сърцата на други мусулмани, те да разберат истина и на истинския начин те да търсят помощта от Аллах Таала, че Аллах да показва правия път на тях. Аллах Таала да прави нашите вяри също силни. След джума намаз аз няколко джаназа гайб ще правам. От тях един Ахмеди приятел от Сирия. 5 марта той е починал чрез рак. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той от дете имаше интерес и обичта към джамия
फिर जैसे दूसरे हिस्से में पहुंचते ही एक साफ सरसब्ज घास वाला लान той отиваше към другите мусулмани ходжи и бързо разбрал, че тези ходжи, каквото говорят, не изпълнява, защото думите на ходжа други са, делата други са. И бавно той не харесале ходжите и Аллах Таала показале на него, че в светския живот, не хубав живот като ходжи, и Аллах Таала представиле на него на джамате Ахмедия и той правиле истихара на джамате, за джамате Ахмедия. И това, който тема преди малко съм говорил, той правиле истихара, дуа правиле. И тогава сънувале в сън Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че той отишеле при един много известен ходжа и когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам пристигнале до него, той изчезнале изведнъж. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обръщале внимание към този младеж и казале, че този ходжа бил далече от нас. И тогава този човек, младеж, радвале и 15 юли, той е 17 години приеле джамате Ахмедия, само 17 години биле, но имаше рак. Той е много силен проповедник бил, който ходжи искаха да на него отдалечават от джамате Ахмедия, те са били махнати от него. Той е сънувал истински сънища. Някога е казале, че тези, които сега има състояние на държава, той преди една година е сънувале и е казале, че така ще бъде на държава състояние. Едно джаназе на него ще бъде. Второ джаназе Тамил Рашид Сахеб 8 април 2000. मजबूत करता चला जाए। अभी जुमे की नमाज के बाद मैं चंद जनाजा गायब पढ़ाऊंगा, जिनमें това, който правят стачки и стрелят от той е от хора от покриви също стрелят и Тамил Рашид Сахеб е починале, станале мъченик. За него братия пишат, че той е бил вънка и моя брат е слушале на звук на когато той слушале то застреляне звука и тогава той търсиле на мен и той някой е стреляле на него точно на сърцето и починале и на лилахи ва инна илайхи раджиун. बल्कि अल्लाह ताला ने उनका तारुफ जमात अहमदिया से करवा दिया। той е казале, че преди няколко години предишния хутбе, който съм дал, той е казале, че аз съм всичко разбрал думи по думи и нямаше никакви въпроси и когато той е излезнале от джамия вънка, मशहूर सलफी मौलवी की तरफ गए हैं और करीब पहुंचने पर मौलवी गायब हो गए। някой е стрелял на हुजूर अलैहिस्सलाम मरहूम इस नौजवान की तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया ये मौलवी दूर कर दिया गया है। много весел човек и много добър човек. ख्वाब से बहुत मुतासर हुए और 15 जुलाई 2009 един син и две дъщери, 17 साल इनकी били само 31 година. बावजूद इसके कि आप कैंसर के मरीज преди да прави бед, шейх Абдул Хади Мутбани, който претендира, че аз съм обещания Месия и аз ще влизам на Исус Христос джамия, когато на него 2008 година доказателство сме дали и тогава той е станале Ахмеди. Третото джаназе Мухаммад Мустафа Сахеб Рат от Сирия. Той е отишеле да правиле намазе джума и отишеле на покрив и гледале на около неговия син е отишеле близо до покрив и гледал той е да пази на своя син от покрив, но някой е стреляле на него и така той е починале инна лилахи ва инна илайхи раджиун. 1971 година е бил роден и той работеше на аерогара чрез МТА, той разбрале Ахмедия джамаат. 2008 година след четене
I तो एक गोली का निशाना बन गए, तो उन्हें Ahmadiyya दिल पर Jamaat लगी nego और sapruga फौरी e वफात हो गई। Ahmadi अल्लाह no राजा tja je saglasna tja Hresva Ahmadiyya Jamaat Allah Ta'ala da dava возможност, че बड़ी tja da bude Ahmadi. उन्होंने बताया कुछ दिन पहले कि जो मेरा कि जो मैंने खुतबा दिया था 1 अप्रैल का खास तौर Един पर син и उसे една मैं प्रोग्राम सब дъщеря सुन गया था и двама братя и още няколко बहरहाल बाहर निकले от हैं семейство хора има. और वहाँ Много добър човек, много обичта към хилафът गोली का и हो रही थी, много активен член. फायरिंग हो Така रही थी, също неговите деца са. गोली का Алла निशाना Тала да बन गए। дава добро място बड़े в рая. Едно खुशमिजाज джаназа और има मोहब्बत करने Мукаррам वाली शख्सियत Лутфур थी। Рахман Сахеб, който е एलिया के अलावा एक बेटा और 2 बेटियां हैं। от много उम्र सिर्फ 31 साल की време е бил болен. 80 години е бил. अब्दुल अलबानी के मुतबीन में से जिसका दावा है कि मौलाना इमाम अब्दुल मेहदी रहमान है और अनवर हज़रत ईसा साहब अलैहिस्सलाम दिमश्क में कोई मौजूद तो इस ये शख्स की मस्जिद में नुज़ूल फरमाएंगे। फिर जब उन्होंने वफ़ात मसीह के दलाइल सुने तो 2008 में हज़रत खलीफातुल मसीह सानी ये Първия, втория халифа, личен секретар, неговия голямия син. Имаше и други много задължения в джамаат. И Фазне Умар болница, той е бил като аптекар. Той също помагаше за... Така също той помагаше на доктор Мунаввар Сахеб. И третия халиф, Хазрат Халифатул Мисih Салес, той е пътувал също. Той имаше много силна връзка с хилафът и служише на джамаат Ахмадия. Хазрат Амма Джан, съпруга на Хазрат Масih Мауд алейхиссалам, съпруга на Хазрат първия халиф, втория халиф и третия халиф, той отиваше да лекува на тях и той още пазиле принцовките на тех, че те са като беркет, че той е слагали с тях на тех инжекции. В Рабва, слава на Аллах, има Мариям болница и Heart Institute и много други болници. Обширили са много болници и много удобства има. Тогава само доктор Мирза Мунаввар Ахмад Сахеб е бил и доктор Мохаммад Ахмад Сахеб на неговия син, и който лаборатория е била. Доктор Мохаммад Шакър Сахеб работеше и освен това, когато имаше нужда, той веднага помагаше. Каквото имаше удобства или какви средства имаше, той винаги помагаше. Началото в Рабва град, който е болница, първите, които служници има, Аллах Таала да дава добро място на тях, той е бил от тези хора. Негова съпруга Хазрат Кази Мохаммад Азиз Сахеб, тя е дъщеря на Кази Мохаммад Азиз Сахеб. Той има завещание. Сега той живее в Германия. Негови деца също живеят в Германия. Негова джаназе ще бъде в Пакистан, Рабва. И Аллах Таала на тех също ще правам намазе джаназа. Аллах Таала да дава добро място в рая на тях. И Аллах Таала на техните семейства да дава силна вяра и да бъдат да има силна вяра с хилафата. Амин. और डॉक्टर मोहम्मद अहमद साहब होते थे, डॉक्टर हशमतुल्लाह साहब के बेटे, और जो लेबॉर्ट्री थी लुत्फुर रहमान साहब शाकर भी चलाया करते थे सारे। और इसके अलावा जब भी ज़रूरत पड़े लोग घरों में बुला लेते थे। जो भी तिब्बी सहूलत थी फौरी तौर पर खुश अखलाक़ी से मुहैया किया करते थे। तो ये इब्तदाई जो रवा के फजल हस्पताल के
कारकुनान हैं उनमें से थे। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए। आपकी अहलिया हसन खान साहब, काजी मोहम्मद रशीद खान साहब की बेटी हैं, मूसी थे मरहूम। उनके आजकल जर्मनी में थे, इनके बच्चे भी जर्मनी में हैं और शायद रब्बा ले जाएंगे इनके जनाजा के लिए। बहरहाल इन सब मरहूमीन के भी जनाजा गायब पढ़ाऊँगा मैं। अल्लाह ताला इन सब के दर्जात बुलंद फरमाए और आइंदा नस्लों में भी अहमदियत और खिलाफत से सबका वफा का ताल्लुक़ रहे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदूहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।